Спад на приходите с близо 60% отчитат варнските хотелиери за месец септември спрямо същия период на миналата година. Постъпленията са в размер на 17 милиона и 300 хиляди лева. Загубите са причинени основно от рязкото намаляване на чуждестранните гости. Средствата, похарчени от почиващите българи, пък бележат ръст с 5 на 100. Общият брой на туристите е бил почти 94 000 души. В сравнение с 2019 година спадът е с около 40 пункта. Повече от половината почиващи са чуждестранни граждани. Очаквано най-голям дял са били гостите от Румъния, близо с 67% от всички. Отчитат се още по-големи групи от Полша, Израел и Германия, но всичките са под 10 на 100. Близо половината българи и почти всички чуждестранни курортисти са си позволили почивки в хотелите от най-висока категория – 4 или 5 звезди. Българите са осъществили средно поблизо 3 нощувки, а при те са били средно по 4.